ражда из мъртва отрова вековната злоба на роба, своя пурпурен гняв величав. Дълбоко сред мрак и мъгла, из тъмни долини преди да се съмне, из всички Балкани, из дебри пустинни, из гладни поля, из скални паланки, села, градове, дворове, из хижи, колиби, из фабрики, складове, гари, хамбари, чифлици, воденици, работилници, юзини, заводи, по пътища и по завои, високо по сипии, урви, чукари, барда, през слог и рит, през глухи усои, през есенни жълти гори, през каманаци, вода, мътни вади, ливади, градини, нивя, лозя, овчарски пладнища, глугини, изгорели стърнища, транаци, блата. Изпокъсани, кални, гладни, навъсени, измършавели от труд, загрубели от жега и студ, уродливи, сакати, космати, черни, боси, изподрани, прости, диви, гневни, бесни, без рози и песни, без музика и барабани, без кларинети, тимпани, латерни, флигорни, тромбони, тръби, на гърба с парцаливи турби, в ръцете не с бляскави шпаги, а с прости тояги, шопи с сопи, с пръти, с копрали, с търнокопи, с вили, с брадви, с топори, с коси и слънчогледи. Стари и млади се спуснаха всички отвред, като отприщено стадо от слепи животни, безброй яростни бикове, свикове, свои. Зад тях на нощта в каменения свод полетяха напред, без ред, неудържими, страхотни, велики народ. Не знам за вас, но аз за пръв път чета нещо подобно. Такъв стил, толкова експресивност, толкова жив изказ, просто необикновено. Пълна противоположност на, да речем, една лирическа миниатюра, в която ни лъхне дъхва на поколение. Напротив, тук всичко е повече от живо и изразително. И всичко това заради един различен поет. И заради всичко това едно политическо убийство. Георги Милев Касабов, известен като Гео Милев, е роден на 15 януари 1895 г. в семейство на учител. Учи в Старозагорската гимназия, Софийския университет и в Лайпциг. Пребивава в Лондон и в Германия. Прибира се в България през 1915, а през март 1916 г. Гео Милев е мобилизиран. На 29 април 1917 г. неговият пост е открит от англичаните и е подложен на артилерийски огън. Милев е тежко ранен в главата и загубва дясното си око. Заминава за Германия, за да се оперира и остава там известно време, през което се запознава с новите литературни течения. През декември 1913 г. в списание Листопад се появяват първите му публикации – литературно-художествени писма от Германия. В започналото да излиза през януари 1924 г. списание Пламък, Гео Милев печата статии: Грозни прози, поемата Септември, началото на поемата Ад. Заради поемата Септември списанието е конфискувано, а Милев е даден под съд. През 1925 г. списанието е забранено, а Гео Милев е осъден на 1 година тъмничен затвор, глоба от 20 000 лева и лишаване от граждански и политически права за 2 години. Той решава да обжалва делото пред апелационния съд, но на 15 май е извикан за малка справка от полицията и изчезва безследно. Останките му са открити през 50-те години в масов гроб в Илиенци, край София.
Разпознат е по изкуственото око, поставено му по време на операциите в Германия. Доказателствата сочат, че Гео Милев е бил брутално удушен с тел. Поемата Септември е отпечатана за пръв път в книжка 7-8 от 1924 година на списание Пламък. Както заглавието, така и времето на поява недвусмислено я свързват с избухването и кървавото потушаване на септемврийското въстание. За да разберем по-добре обстановката, в която се ражда поемата, ви предлагам да се потопим в историята. Септемврийското въстание има доста сериозна предистория. Започва с, да речем, несъгласието на българите с Ньойския мирен договор. Това е втората ни национална катастрофа и ограничаване на всестранно суверенитета на нашата държава, което води до дискредитиране на десните политически партии. И на преден план ще излязат левите такива. Истинските буржуазни партии, които държат за връщането на демокрацията, са дискредитирани. Те са по затворите, интернирани и нямат право да упражняват самостоятелно политическата си идея. Това води до избухването на редица опити за преврат, един успешен преврат. На 8 срещу 9 юни 1923 г. организиран от демократичния сговор. Първоначалната реакция на комунистите по време на преврата 9-юнския е, че те пазят неутралитет. Всичко това обаче се променя чрез директива от Москва през месец август 1923 г., че в България е назряла обстановка за социалистическа революция. Имаме революционна обстановка, защото имаме борба между превратаджиите, Оранжевата гвардия и земеделците, и от друга страна комунисти, които трябва да се включат. Много е малко времето за подготовка. Голяма част от комунистическите лидери не възприемат тази идея. Налага се самите Георги Димитров и Васил Коларов да дойдат в страната и да организират въстанието. То няма много добра подготовка. Обявено е за 23 септември. Но поради предварителната акция на правителството още на 12 септември, той е избухвал предварително в Мъглиж, това е северозападна България, на 13 септември 1923 г. Идеята за социалистическа революция отпада от само себе си, а пък въстанието е масово потушено от редовната българска армия. Това не слага край на нещата. Това е една перманентна гражданска война, продължила по време на управлението на демократичния сговор, начало с професор Александър Цанков, атентатите от 1925 г. в църквата Света Неделя в Арабакана и масовото изтребление на комунисти. Откъде идва идеята, че въстанието е антифашистско? Най-лесно е да се лепне някаква форма. Всъщност комунистическото движение трябва да противостои на крайно дясното, а това в Европа са фашистските идеи. Така че без да се мисли какво всъщност се случва, те обявяват, че въстанието е антифашистско, за да получат повече привърженици. В България обаче фашистска партия, фашистски идеи няма. Че то трябваше да избухне като социалистическа революция, стана метеж на част от комунистите, подкрепен от земеделците и смазан много бързо от редовната българска армия. Поемата Септември е възприета от властите като израз на актуална политическа пропаганда. Те забраняват поемата и конфискуват броя на списанието, в който е отпечатана. Осъждат автора на 1 година затвор и глоба, ден преди той да изчезне в подземията на дирекцията на полицията. Жанрът на Септември е лирическа поема. В нея е описано и художествено претворено едно конкретно историческо събитие, показано с почти репортажна точност. В описанието са съчетани два подхода – репортажния и символно-обобщителния. За автора, конкретният исторически факт, септемврийското въстание, е само фактологическа основа, върху която надгражда значими философски и универсални идеи. Основната тема на поемата е кървавия бунт и оптимистичната визия за бъдещето. Идеята за бунта е засегната и от много други съвременници на Гео Милев, разбира се и от Маяковски. Поета оказал най-голямо влияние върху творчеството на Милев. До голяма степен Септември се вписва в модела на реализираната по това време
Пролетарска поезия. Художественият свят на Септември се гради върху принципа на противопоставянето и полемиката. Съвсем логично възниква и въпросът: кой говори в поемата? Говорящия в поемата на Гео Милев най-много напомня за фигурата на духовния водач на нацията в поезията на Вазов. Гласът в поемата Септември е едновременно индивидуалния глас на духовния водач и общия глас на масите. Народът въстана с чук в ръката, обсипан с сажди, искри и сгория, с сърб сред полята, просмукан от влага и студ, хора на черния труд с безглаголно търпение. Не гении, таланти, протестанти, оратори, агитатори, фабриканти, въздухоплаватели, педанти, писатели, генерали, съдържатели на локали, музиканти и черносотници, а селяци, работници, груби простаци, безимотни, неграмотни, профани, хулигани, глигани, скот като скот, хиляди, маса, народ. Основните тематични мотиви, които засяга поемата, са за бунтът и отрицанието на всичко, което сковава свободата на човешкия дух. За робството и свободата, варварството и цивилизацията, раят и адът, възмездието и греха, мечтата и идеалът за бъдеще. За гнева на робите, демонизираната власт, мракът и светлината, смъртта и възкресението, вярата и неверието, изстрадалият оптимизъм на духа, трагичното и оптимистичното, славата, устрема и погрома, ужасът на страданието, истината и лъжата. Първите паднаха в кърви. Метежният устрем бе посрещнат с куршуми. Кървава пот изби по гърба на земята. Ужас и трепет сниши се всяка хижа и дом. Тогава настана най-ужасното. Бясно захласната заудря в душите тревожна камбана. Удря, бие, звъни, нощта падна тъй ниско, глухо и страшно, заключена от всички страни. Смъртта, кървава вещица, сгушена във всички ъгли на мрака, изписка и ето, посяга далеч и навред из нощта със своите сухи ръце, дълги, безкрайни, улавя и стиска за всяка стена по едно ужасено сърце. Налице е лирико-философски увод. Той изказва тезата, че бунтът е право на унижените и поробените. Следват идеите за избухването, устрема, надеждите и подема. Те са представени в частите от 1 до 6. Седма част е своеобразен преход от величието към трагизма. Представлява само един стих. Започва трагедията. Погрома на бунта е представен чрез реалистични картини в 8, 9, 10 и 11 част. Поемата завършва с идейно-философското: Септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход нагоре. Нагоре. Земята ще бъде рай. Ще бъде. В поемата присъстват няколко типа образи. Митологичните образи на Ахил и Касандра, библейския образ на Бог и образът на стихийния и първичен народ. Единственият исторически достоверен образ, който присъства, е образа на поп Андрей. Там, посред общия смут, сам, като луд, епически смелия поп Андрей с легендарния топ стреля снаряд след снаряд. В поемата се срещат дисфемизми, т.е. експресивната непоетична лексика. Уродливи, сакати, космати, прости, диви, гневни. Пример за съчетание на метафора, оксиморон,
олицетворение и алитерация е стихът Нощта ражда из мъртва отрова. Синтактичен паралелизъм и олицетворение се наблюдават в стихът Слънчогледите погледнаха слънцето. Слънчогледите паднаха в прах. В поемата присъстват и риторични въпроси. Какво е за него Хекуба? Кой излъга нашата вяра? Прекрасно. Но що е отечество? Интересен е въпросът прекрасно, но що е отечество? Потърсихме мнението на Момчил Сулов. Какво е отечество? Лично за мен отечество това е съвкупността от нашите традиции, от нашите обичаи, нашият език и нашето минало. Също така отечеството това е нашата земя, на която ние сме родени, която ни е закърмила. Именно по тази причина отечеството трябва да бъде свещено за всеки от нас. За съжаление обаче много често още от времето на Гео Милев се наблюдава едно разколебаване и хората започват да се чудят къде е смисъл на всичко това. И затова именно в твоята поема Гео Милев задава този въпрос, но добре, но какво е отечество? В днешно време също поради тежкия ни живот много хора се разколебани, не намират смисъл в родината, в уважението и не се уважават основните ценности и светини като знамето. Лично според мен хората трябва да се помъчат да намерят себе си смисъла на всичко това и да започнат да ценят своя народ, своята държава, традициите, защото това е единствения начин да наша държава да тръгне напред, да живее България. В поемата са използвани още хипербола, инверсия, анимализъм, олицетворение, метонимия, безглаголни изречения, анжамман, метафори и сравнения. Когато госпожа Станчева ми постави предизвикателството да направя филм точно за поемата Септември, веднага отидох в библиотеката, взех книжката и я прочетох. Наистина стори ми се много странна, защото досега, знаете, не сме учили нещо подобно. Толкова експресивност, просто различен стил и различен изказ. От една страна си мислех, че това ще е много трудно за анализ, от друга страна стоеше различното. И точно заради това реших да се занимая с поемата Септември, да се задълбоча в изследването и да ви представя този материал за нея. Септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход нагоре. Нагоре. Земята ще бъде рай. Ще бъде.